Здравейте, аз съм Майя Костадинова, темите в предаването. Мъртъв е мозъкът на терористичните атаки в Париж. Официално Френската прокуратура потвърди, че при вчерашната атака е ликвидиран Абделхамид Абауд. България няма да участва в операция срещу Ислямска държава, обяви премиерът. Какво е решението на войната с терористите? Говори бившият шеф на разузнаването Бригла Спарухов. Депутатите в парламента за агресивната политика на Русия спрямо България. Какво мислят народните избранници по темата? Дефицит от 1,8 милиарда лева и максимален размер на нов дълг в размер на 5,3 милиарда предвижда бюджет 2016, който парламентът обсъжда днес на първо четене. Финансовият министър Владислав Горанов се похвали, че намерил баланса в парите на държавата за до година. Стабилност, реалистичност, резултати. Това са думите, които обобщават философията на бюджет 2016. Бюджетът за 2016 година е съобразен с реалността. Той е функция на това, което създаваме и дава достатъчно възможности държавата да изпълнява своите функции. За социална закрива на тези български граждани, които не могат да се справят сами без помощта на държавата, за инвестиции в човешки капитал, за сферата на отбраната и сигурността, където имаме международни ангажименти. Това е бюджетът, който отчита всички реалности и потребности, които ще има държавата през следващата година, и най-важното, гарантира стабилност на фона на проблемите в обкръжаващата ни среда, свързани не само с икономическата, но и с глобалната сигурност. Реалистичната прогноза за основните макроикономически показатели е базата, върху която се гради фискалната политика през следващата година. Очакванията ни за растеж на БВП са през 2016 да достигне 2,1%, като негов основен двигател ще бъде вътрешното търсене. Както частното потребление и инвестициите, така и публичният сектор ще увеличават своя принос в растежа на икономиката. Постепенното възстановяване на вътрешното търсене през 2016 година се очаква да подкрепи търсенето на труд и темпа на увеличаване на заетостта слабо ще се ускори до 0,4%. Това ще подпомогне по-нататъчния спад в нивото на безработица до 9,1%, което е почти на предкризисните нива. Дефлацията започва да намалява, което също е сравнително добър сигнал. За 2016 година средногодишната инфлация се очаква да бъде 0,5%. Основен приоритет на провежданата фискална политика в средносрочен план остава стремежът за запазване стабилността на публичните финанси. Ревизираната цел за дефицита по консолидираната фискална програма за 2016 година е в размер на 2% от брутния вътрешен продукт при 2,5% заложена в средносрочната бюджетна прогноза от пролета на тази година. Самолет с 161 пътника на борда, пътуващ от Варшава за египетския курорт Хургада, кацна извънредно на бургаското летище след подаден сигнал за бомба на борда. Установен е подалият сигнал пасажер. Това е бил 67-годишен полски гражданин, който крещял в самолета, че носи бомба със себе си. Мъжът си е признал пред полицията, че употребил алкохол. Въпреки това самолетът беше щателно претърсен и всички мерки за сигурност на летището бяха изпълнени до край. Пътниците бяха изведени от борда и изчакаха проверките на терминала на летището. Към атентатите във Франция. 6 спецакции на полицията се проведаха днес паралелно в Брюксел. Търсеха се лица, които са свързани с един от взривилите се миналия петък терористи в Париж. Повечето арести са били в скандалния квартал Моленбек. Бългийското правителство реши да удвои бюджета на службите за сигурност. Джихадиста Абделхамид Абауд, смятан за мозък на атентатите в Париж, е бил убит в полицейската операция вчера в Сен-Дени, съобщиха френските прокурори. 28-годишният Абауд беше един от най-високопоставените хора на Ислямска държава и най-издирваният човек в света след атаките на 13 ноември. Както още снощи ви съобщихме, информацията за смъртта му се появи в френските медии, но не беше потвърдена официално. Междувременно френските депутати одобриха законопроекта за удължаване на извънредното положение в страната за срок от 3 месеца след терористичните атаки в Париж в петък. В същото време премиерът на Франция Мануел Валс поиска от Националното събрание извънредно положение за срок от 3 месеца. Той предупреди, че терористите биха могли да използват химическо или биологично оръжие при планиране и извършване на нови нападения.
Клаус обяви, че не изключва нито един от възможните варианти и каза това като предпазна мярка за тези, които мислят, че опасността е преминала. Автоматите Калашников, с които бяха извършени терористичните атаки в Париж на 13 ноември, са българско производство, съобщи Българската национална телевизия. Телевизията се позова на отлично информиран източник от нашите спецслужби. Оръжието е произведено през 80-те години, но не е ясно дали атентаторите са го придобили от България. Много е възможно това да е станало от друга държава, допълва медията. За снабдяването на терористите с оръжие и за развитието на операцията в Сирия говорим сега с бившия началник на Националната разузнавателна служба генерал Брилас Парухов. Добре дошли, генерале. Здравейте. Доколко е възможно тази теза за оръжието във френските терористи да е българско производство? Е, българско производство. България произвежда оръжие не от сега. Много отдавна производството на оръжие предполага, че се продава това оръжие. Въпросът е какъв е контрола върху разпространяването и износа на оръжието. България никога не е нарушавала законите за неписаните закони и решенията на международни организации за страните, в които не бива да се изнася оръжие. Оръжие произвежда целия свят. Знаете, че това е най-силната индустрия. Не знам, вие... Най-доходоносната индустрия. Така че възможно е да е българско производство оръжието, но как е попаднало в техни ръце и дали това е българско оръжие, въпрос на изясняване от службите. Нека го направят. Въпросът е обаче малко по-специфичен. Американското посолство по време на това злополучно събитие, което стана тук на един български полигон и загина един американски гражданин, каза, че това е оръжие, което е за умерената опозиция в Сирия, което се изпробваше тук и което те купуват от България. Да. Въпросът е, че страната ни никога не е предприемала мерки, тъй като имаме право на това, ако разберем в ръцете на кого попада това оръжие, да престанем да доставяме това въоръжение. Ние никога не сме го направили, така че въпросът е малко по-сложен. Да. Не всичко е пари. Добре, не всичко е пари наистина, но аз си мисля, че сега вече всичко е пари. Mm-hmm. Да, разширявате сега, темата в посока Сирия, виждам. Тези, да. Всичко ли е пари? Заради сега, пари и петрол ли става всичко? Чух, че американският президент казва, че проблема с ислямска държава не може да бъде решен, докато Башар Асад е на власт. Mm-hmm. Ами глупово изказване. Защо е глупо? Защото Америка и досега не може да разбере този свят. Но не е нужно да го разбира. Тя започна тази акция, за да отстрани Башар Асад. Защо да отстрани? Вие знаете това. Да, така започна акция. И трябва ли да си признава цяло правителство, че ще отстъпи от решението да бъде отстранен Башар Асад? Не е ли време да разберат, че решаването на тази криза в Сирия не може да стане без негово участие? Защото ако трябва да се върнем малко назад, ще видим, че режимите в Ирак, Садам Хюсин, ако бъдем обективни в оценките си, режима на Кадафи, без да изпитвам носталгия към техните режими, самия Башар Асад, Сирия, още от времето на баща му, водеше борба срещу крайния ислям, срещу радикалния ислям. И такива терористични организации тогава нямаше. Сега, след инвазията в Ирак, след унищожаването на Либия, на Кадафи, там почти няма държава. Знаете, в Либия всичко е анархия. Воюват племената помежду си. И страна, централна която също е в процес на разделяне. Така и в процес на разделяне. Няма кой да се занимава с тези хора. Освен, че те се радикализират поради ситуацията именно там. Така че ако търсим първопричините, това е момента, в който рухнаха режимите, а всъщност започнаха странни процеси. И хората на Садам Хюсин, офицери, хора от службите, хората на Кадафи, офицери от службите, те може би са в ония мозъчен тръст на сегашната ислямска държава, както я наричат, без да има граници тази държава. И ето от тук е големият въпрос. Има ли разум в европейските лидери, в американските, в руските и забележете и в заинтересованите арабски страни? Mm-hmm.
Защото войната с този така наречен радикален ислям, който ражда този тероризъм, гнусен, на който сме свидетели сега, трябва да участват и страни, освен Европа, Русия и САЩ, и страни, които водят битка отдавна, арабски страни имам предвид, и африкански, срещу този радикален ислям. Алжир, Тунис, Марокко. Ако се върнем още по-назад, ще ви кажа един друг проблем, за който никой не говори. Това е кюрдският въпрос. Много анализатори, много политици не смеят да се допрат до този въпрос. Всъщност, той е един проблем, който може да бъде вместен в новия световен ред. Тоест, кюрдите, чрез тяхната воинстваща организация ПКК, водят война срещу Турция и по целия свят. Ако не бъде създаден един независим Кюрдистан като държава, Многократно сме обсъждали. Вие знаете обаче, че ако това се случи, Турция първо няма да го позволи, второ ще нажежи още повече напрежение. Сигурен съм. Близо до нас при това. И това са едни от грешките на всяка една от тези страни, които изброяваме. Америка, Европа, Русия. Която, правяки своите стратегически или тактически сметки, изоставя този проблем с ислямски радикализъм малко на заден план. Всеки чака другия да сбърка. Америка чака Русия да потъне в тресавището на една дълга битка в Сирия. Защо да потъне? Русия каже, че няма да участва в сухопътна операция. Те просто не, си поддържат режима. На това потъване ли обаче? Не, това не е потъване. Това е в кавички потъване. Тоест, те очакват, че нещо се случи там, както в Афганистан, американците потънаха, както беше потънала СССР в Афганистан, но много бързо осъзна грешките си и се изтегли. Сега, докато се чакат кой кого да изчака, за да сбърка, по-добре е да се обединят. Но това може да стане в четириъгълника Европа, Америка, Русия и арабските страни, които водят война срещу радикална ислям. Включително Израел. Защо забравям Израел и неговата роля? По-запознати от арабската реалност, от Израел няма. А Израел, знаете, че има една много малка, но силна разузнавателна служба, специална служба, Мосад. Те са толкова добре запознати с арабския живот, но като че ли никой не се обединява да ги използва. И защо да не се виждаме, че Русия вече е Русия? Не, в България, нас... да. Въпросът е обаче, че руснаците така подават ръка. Някой казва, че ще предприемат същата политика по отношение на ислямска държава, която води Израел. Че ще приложат същите действия. Путин каза, че им каза, нали, че само обединени усилия могат да решат този въпрос. Радвам се на това, че получават се положителни така сигнали от американците. На ниво президент, на ниво държавен секретар, че се върви към разговори за обединяване на усилията. Ето, самия Оланд отива в Москва. Всички знаем, че темата няма да бъде Украина, ще бъде ислямската държава. Но на мен ми се иска да ви кажа и нещо друго. Има едно надценяване на ролята на като че ли на френските служби. Явно те, изпитвайки на гърба си ужасите на тероризма, на ислямски тероризъм, все още има какво да правят. Например, обръщам внимание на един дребен факт, който може би не е забелязан. Първата атака в Париж е в 9 часа и 20 минути вечерта. А службите се намесват в 3 часа след това. Горе 12 и 20. Обаче. Батъклан, да. Там, където имаше заложници. Там, където и разстрелват един по един стотици хора. Това аз не го разбирам. И се връщам като случая Беслан. В Русия, помните, тогава този случай беше осъден от международната общност, че много жертви са дадени. Да, така беше, за съжаление. Но руснаците много бързо решиха въпроса. Тоест, те показаха на терористите, че прошка няма. И по същия начин трябва да се действа между службите. Ако говорим за ниво сътрудничество между специалните служби, разузнавателните служби, то всички трябва да разберат правителство, че без пари това не става.
Искам да кажа, че финансирането, обезпечаването финансовото на дейността на тези разузнавателни служби трябва да бъде много по-голямо. Дърпате се. Вярно ще опонирате, че в Америка има огромен бюджет разузнаването. Най-общо казано. Да, така е, но и те имат и много успехи. Но сега виждате, че са безсилни до известна степен. И защо се получава така? Защо не са безсилни? Многократно стана ясно, че на френските служби е подавана информация от партньорски държави, която те обаче... Това е лесно да се каже. Лесно да се каже. Какъв е резултата? От много информация не са могли да отсеят точно кой е вероятният сценарий. Резултатът е такъв. Mm-hmm. Ето. Белгийците въвеждат, французите въвеждат извънредно положение. Предложение има за 3 месеца. Представете ли си, това е Франция. Тези хора, които се намират във Франция, трето поколение вече, мюсулмани, те не могат да се интегрират все още. А защо не могат? Между другото, вие сте... Защото стар разузнавач, независимо, че да за Франция защо се говорят много красиви неща, и е така. Французите не приемат чужденците. Те винаги отсяват французина от чужденец. Независимо дали той е българин, дали той е руснак, дали той е арабин, мюсулманин. Поради което с годините тези хора остават в периферията на обществения живот. Те имат някакъв собствен социален живот, някакъв собствен мир. И са много лесна притегателна сила, стават много лесна притегателна сила за ислямисти. Връщам ви назад във времето, когато имаше леви терористични организации, mm-hmm, или крайно леви. Имаше в Гърция, имаше в Турция, имаше в Германия, имаше в Япония, ако щете. Сега, как действаха те обаче? Те действаха в името на нещо. И винаги, когато извършваха някакъв терористичен акт, оставаха послани. Докато тук става въпрос за унищожаване на друговерец. Тоест, крайни ислям, радикални ислям, унищожава този, който не вярва в техния бог. И той заслужава смърт и трябва да бъде убит. И вие чувате посланията на така наречения мозък, не се знае къде е, на ислямска държава. Убивайте всеки французин със всички възможни средства, без да чакате указания. Това е жестоко. Искам да кажа, че тази битка с исляма, радикалния ислям е закъсняла до голяма степен. Поради това, което говорих преди малко, че основните играчи на политическата сцена в света, общо европейците, ние европейците, европейските правителства, американското правителство, изчакват нещо, което не е известно. Какво е, но във всички случаи не върши добра работа на никого предвид тази ситуация. Стигнахме до въпроса за изчакването и тезата, че ислямска държава всъщност никой не знае какво точно иска, откъдето се налага твърдението, че, тя е инструмент в ръцете на някого. Да, това е лесното обяснение. Безспорно е, какво че тя се е родила... Какво иска ислямска държава? Отговорете ми, искам вашето мнение да чуя, защото аз този въпрос го задавам почти всеки ден и откривам различни отговори. Оказваше, че никой не знае какво точно иска ислямска държава. Аз точно това исках да ви кажа с твърдението, че различните интереси на различните страни докараха нещата до тук. И много лесно обяснение да се каже, някой създаде ислямска държава. Аз считам, че да, създаде я. Създадоха я събитията, които се развиха в Ирак, в Либия. Този кошер беше разбутан, без да се разбира добре каква е целта. Целта е да се сменят режимите. Добре. А след това? Зад смяната на режимите какво следва? И ще ви кажа, че Ирак, например Ирак, проблема с северен Ирак, т.е. кюрдски Ирак, той исторически има много богата история. Самия Садам Хюсейн се затрудняваше да контролира този район. Там има сунити, има шиити. Тези непримирими две религиозни части на исляма, много е трудно някой да успее да ги неутрализира. Т.е. да ги направи така, че да бъдат поносими един към друг, освен един такъв режим. Искам да кажа, че арабската демокрация не е онази демокрация, за която ние знаем в Европа. Mm-hmm. Тя е друг вид демокрация. Тя не е демокрация, а диктатура. Друг вид диктатура. И
И точно това е проблема. Докато ние се чудихме какво, докато лудия се налудува и така нататък, знаете поговорката. Докато ние се начудим умните, лудите се налудуват. Тоест, бездействието, кривите сметки, доведоха до раждането на тази ислямска държава без граници. Всъщност, искам да кажа, че тя е навсякъде. Дали сега говорим за някакви обединени усилия, сухопътни операции? Да, възможно е да бъдат проведени, ако... Какво ще постигнат те? Но какво ще постигнат? Нищо. Нищо особено. Тоест, проблемът ще бъде решен 50%, ако говорим за проценти. Защо нищо особено? Някои анализатори твърдят, които, пак казвам, са крайни, да, казват, че това, което ще постигнат, всъщност се разделя на сферите на влияние в Сирия. Тоест, сухопътната операция цели всеки да заяви своята претенция към територията и контрол на територията. Е, сега, ако се върнем исторически назад, ще видим, че Сирия е била под френски протекторат след Първата световна война. Северна Сирия, там където са кюрдите, също е била. И Ливан. Ирак е бил под великобританско попечителство. Но има едно нещо, което малко хора знаят. То е факт. След Първата световна война, 16-та година, северната част на Турция, населена с кюрди, е била предадена на Русия. И когато се извършва революцията, социалистическата революция, 17-та година, Ленин, 18-та година, взема решение и разваля този договор. Т.е. отказва се от тази част. Да. На Турция. Отказва се, защото сложен въпрос е кюрдски. А Русия тогава е била слаба и така нататък. Тези сложни взаимоотношения, искам да кажа, че на Франция има какво да отмъщават много хора от този свят. И затова тя е привлекателна сила за терористичната. Тръгътно уточнение. Това беше и частичка от пъзела, която, между другото, не знаех и добре се върза и обяснява. Да. Дава отговор на един от най-баналните въпроси. Защо Франция? Затова Франция. Защо имат да отмъщават? Какви претенции имат? Ами вие знаете сирийците по времето на Дегол, алжирската революция. Колко кръв. Припомнете ми. Ами въстанието в Алжир. Алжир е френска територия, френски протекторат. Искат независимост, свобода, започват битки по подобие на тези терористични актове. Стига се до въстание, потушава се с кръв това въстание. И накрая Дегол решава, че не може да се удържи и дава свободата, независимостта. Какво ще последва сега обаче, ако следваме хода на историята? Това, тези битки са били във всички страни. Арабски, искайки свобода и независимост. Ако изследваме, тръгнем от хода на историята и това, което се е случвало, евентуално сухопътно присъствие на Франция в Сирия, до какво ще доведе? Подкрепяне или от Германия, или от Великобритания? Не, едва ли. Аз не считам, че те са тръгнали да решават кога да започна сухоземна операция, защото говорихме вече, че сухоземната операция може да свърши някаква не особено така ефективна да бъде, защото тази ислямска държава няма граници, няма територия. Те се местят като номади от един град в друг град, там където стане горещо. Не, просто могат да бъдат ограничения на територия. Единственото решение, много сериозно решение, с голям ефект, може да последва, ако се изгради някакъв, може би това е романтично представа, но бидейки в тези служби, не считам, че не е невъзможно. Има координация между разузнавателните служби в целия свят. Европа, Америка, Русия. Има. Но някакъв център, който да обедини усилията на всички разузнавателни, заслужава си това, служби да открият мозъка, който ръководи тези терористични актове. Защото някой от някъде планира и провежда тези операции. Тоест, нарежда. Не ли мислите, че разузнаването не знае кой е мозъка? Ако знае, не всеки казва на другия. И точно това е онова, за което говорихме. Проблема. Всички трябва да разберат, че трябва да обединяват усилията това си. Това не води ли към мисълта, че именно като инструмент се използва ислямска държава? Точно защото никой не казва на другия, че знае кой е мозъка и води с него собствените си игри. Аз мисля, че това беше допреди 10-15 дни. Вече всички се убедиха, че не трябва да се заиграва с тях. Под каквато и да е форма.
Трябва безмилостно. Ще кажа дано. Дано са се убедили, че не трябва да играят с дано, тях. Да, дано, дано са се убедили. Дано са узряли за това. Защото ако се установят мозъците и те бъдат ликвидирани, без притеснение го казвам, много е лесно да се разбере, че ще последва разпад. Той ще почне рухване на тази... Някои я наричат идеология. Това не е идеология, това си чист вулгарен тероризъм. Mm-hmm. По-незнайни. А тези незнайни клетки, които, както вие сам казахте, са в цял свят, няма сега, ли да се задействат, друго, ако се случат подобни убийства? Да, има една друга опасност, за която искам да алармирам. А тя се стои в следното. На територията на България малко е вероятно да се случат такива неща. Поред причини да не ги изброявам. Поради това, че България е слаба, бедна, не участва в такива операции. Не привлича тяхното внимание, но е възможно радикално настроени хора в България. Млади хора от името на ислямска държава, без да им е дадено указание, да почнат да правят някакви бели. Например, полския самолет. Виждате, един пиян човек случи от нас, да? Казва, има бомба. Много добре разбира, че това, прави, в това време ще се възприеме като тероризъм. Такива ще се появят на много места. Ето и в Полша, и в Германия. Започват такива обаждания. И това е целта на терористите. Тоест да всяват страх в ежедневието на обикновения гражданин. И именно злата, лошата страна на терористите е това, че те удрят там, където най-боли. В автобуса, в заведението, на улицата, в училището. Там, където обществото най-много се стяга. Най-много се безпокои, най-много се страхува. Тоест, това е една война невидима. Вие не знаете откъде да се пазите. Вие не знаете, отивайки ли в една дискотека вашето дете, дали да не дава Господ. Ако в България има подобни радикални елементи, които, както сам казвате, може сами да са се радикализирали, а не да са под влиянието на ислямска държава. Ако те се опитат да осъществят връзка с ислямска държава, можем ли да вярваме, че разузнаването и контрразузнаването е достатъчно добро, за да засекат подобен контакт българското разузнаване? Аз съм сигурен, че на наша територия, при нашите условия, в нашите географски ширини, службите могат много по-лесно да работят, отколкото европейските. Защото тук има капацитет, има познание, има опит, но има нещо, което пропускаме. Например, попадам на такива анализи от хора арабисти, в които анализи виждам рационалност. Искам да кажа, че България разполагаше тези хора още с живи, здрави, които познават арабския свят, така наречените арабисти. И в областта на външната политика, и в областта на специалните служби, и в областта на науката, ако щете. Погледнете Софийския университет. Има такива прекрасни арабисти там. Не са използвани. Аз смея да твърда, ще го кажа открито, че българското разузнаване е едно от малкото разузнавателни институции в света, което познава в дълбочина арабския свят. Поне имахме такава школа. Въпросът е, че с Кирчо Киров говорихме преди два дни, който каза, че по негово време в разузнаването е имал само трима души с арабски. Той каза, че това е било абсурдно и се е налагало да изпраща хора, които да се обучават. Аз искам да кажа... Тоест, къде е тази стара школа и защо няма приемственост? Защото ни пречи идеологическото заслепление. Значи тези хора са живяли... Имали са нещастието да се родят и да живеят при социализма, значи те са отписани. Казвам, да, по-точно наричат ви ченгета. Къде е? Ченгета е най-малката беля. Това е измислица на един провалил се политик Иван Костов, който сложи етикета на всички ченгета и сега е доволен да си къта парите и да си ги харчи. А-а. Не съм безпристрастен към този човек, но затова казвам такива остри думи. Да, но остри. Едно е ченге да ми извиняват хората, които в ежедневието си вършат тази работа, но друго е разузнаването. Много проста е разликата. Разузнавателните служби са богати на хора мислещи, анализатори, познаващи външния свят извън България. Контрразузнавателните служби, които съществуваха също по арабска линия, по
под турска линия бяха изключително силни. Призива ми е, използвайте капацитета на българина. Добре, надявам се да погледнат към тази хора, които наистина разбират, без значение дали са ченгета или не, ако могат да бъдат полезни. Последно искам да направите една прогноза. Ако има такава сухопътна операция, кой ще се включи в нея, по какъв начин ще ни засегне нас? Днес, между другото, министърът на отбраната е казал, че не е обмислят участие българско ами в такава операция. Вижте колко объркани са политиците нашите. Военният министър, външният министър. Може да работим, може и да не работим. Може да участваме, може и да не участваме. Може на тях не има лесно. Може... Чакайте се, вие като сте бил това на тази позиция, на вас не ви е било лесно да правиш баланс между едни интереси, между други интереси и да се съобразяваш с място, на което да принадлежиш. Да седнат и да решат. Предстои сухоземна операция, първа хипотеза. Готвим се и правим това. За се казаха, че искат не от нас участие. Отказваме защото. Или участваме понеже. Прогнозата ви, ще има ли такава операция? Аз и съм кои сигурен, страни? Че без такава операция една битка не може да бъде спечелена. Кои страни ще се включат обаче? Със сигурност Франция, Русия. Русия със сухопътна операция, имате преди, че са специални части, вероятно. Със специални части, да. Аз това имам преди. Да. Америка. Също ще стъпи Сирия, там. Сирия. А защо не Ирак? Защото Ирак, всички добре знаем, че Ирак е проамериканско правителство, но както виждате, тя поиска помощ от Русия за въздушни операции. Благодаря ви. Интересен разговор с вас никога не е достатъчно, но ще ви поканя отново да дойдете, за да развием и тази теза. Още веднъж ви благодаря за този разговор. Защо Русия проявява агресия към страната ни по тази тема, разсъждаваха в парламента. Останете с нас, продължаваме след минути.